Къде се е дянал този самолет, бе? Здравейте, аз съм този човек, който търси изчезналия самолет на малоазийските авиолинии. За сега не го намирам. Къде ли се е дянал този самолет, бе? Намерих запалка. Направена в Китай. Това говори, че може би все пак тук някъде е изчезнал този самолет. Не се бях сетил да гледам по короните на дърветата, да не се умотал. Това е нелогично да е тук. Може някой да го е замерил там и да е счупил стъклото и нали, пилота просто да е спрял, за да си смени стъклото. Просто за момента загадка. Загадка. Има много листа, има и тревички, но те ми приличат на български и не изглеждат да са китайски. Ако някой все пак намери крило на самолет, нека да съобщи на малоазийските авиолинии или на консулството на Мала Азия в Братислава. Ходих до Витоша, едно да се разходя малко и второ да видя пък там да не е, но го няма. Не знам. Не знам. Просто е изчезнал. Къде се е дянал този самолет, бе? Значи обиколих сумати места, ходих до един ключарски магазин да питам. Никой не е виждал крило или нещо от самолет изобщо. И през живота си. И реших да действам по по-сигурния начин, да предприема по-сериозни мерки. Пуснах и във Фейсбук анонсче такова и сега само ми остава да чакам. Днеска сутринта, докато търсих самолета в хола, нещо ми приблесна, обаче беше лъжичка. Не беше крило на самолет. Във Фейсбук проверих, има към 400 и нещо нехаресвания на обявата и има един коментар, за който благодаря на човека, който е отговорил. Пише, че оригинални спортни екипи можете да намерите в originalnisportnieequipi.com. Благодаря на човека, но щом са оригинални, не са китайски, така че не е това, което търсим. Ако бяха австрийските авиолинии, да кажем, нали, че търсим оригинални спортни екипи, в случая обаче не е точно така. Върху обявите, които бях разлепил по улицата, някой е налепил обяви, че ремонтира Ауспо си. Така, струва ми се, че никой не иска да помогне. Няма така желание да се намери самолета, да се ползва пак този самолет, нали? Да не е така за еднократна употреба.